Информация нямаме, не е достоверно, знаем обаче едно със сигурност. За утре има много сериозна мобилизация на полиция и понеже сега на срещата не са се договорили, министъра е казал, че ще са длъжни да предприемат изпълнение на заповедта. Старата заповед вече не е валидна, ще трябва да пуснат нова заповед, която ще е същата като старата за убийство. И се предполага, че утре ще е деня, защото те им трябва полиция. Така или иначе, дори да се бяха договорили, утре ще да унищожат животните. Утре просто трябва да сме тук. Те нямат право. Законово нямат право. Самата жалба, която е издадена, е по незаконен начин издадена. Процедурите не са спазени и трябва да сме тук, защото нямат право да влизат вътре. Това са частни имоти. Другия вариант, който остава, ако не влезат, ако не бъдат допуснати, е това да останат животни, които се гледат като домашни животни. Ето този вариант да спечелим време. Ние, това, което ви казах малко по-рано, е точно този вариант. Мисля, че може да съберем достатъчно много хора да си осиновят животно и да му плащат издръжката на това животно, да може семейство Илиеви да си ги гледате животни, а хората да си имат собственост и да са съпричастни. Това е начина, обаче много е важно утре да не ги допуснем да влизат вътре до фермите да унищожават. Те ще дойдат, ще провокират, няма да имат заповед, трябва да имат прокурорска заповед. Ще сме тук още от 6 часа. Приемете втория вариант, защото иначе тук като ни провокират, от тук като ни пробият, отиват целият регион. Ракитово, Дорково, Костандово, всичките ферми горят. Всички до една. Всички до една ще изгорят. Затова да вкараме животните, ще направим ограда, ще направим такова за изолатор за измиване на обувките. От там нататък до храна, от чужбина пристигат пари. Всеки ще помогне, ще ги гледаме вътре. После лайкерим. Ще имаме време да спечелим, да избегнем тези стълкновения и да спасим и на целия регион животните. Само една добавка, защото тя е много важна. Тук не става въпрос за чума по животните, а става въпрос за едни пари от Европа, които не могат да бъдат усвоени. От Министерството, искат да вземат парата, от Министерството вече са забавили с сроковете. И това, че ние сме тук и им спират тяхните пари в момента, пари, които не могат да освоят. А под освояване означава кражба директна. И за да откраднат едни 26 милиона, тук трябва да избият всичките овце в региона, трябва да се избият. Което е пълно безумие, защото поминъка на всички хора, които са нагоре по селата, изчезва, буквално изчезва. Това са бедни хора навсякъде, гледат животни, за да имат нещо да сложат на масата. И този проблем не е само тук, той е за цялата област и всичко, което се случва нагоре в Родопите. И каракачанската дребна овца е на изчезване, ще държат породата. Те са две породи, каракачански, и тук конкретно има две автохтонни се водят, на изчезване са. И ако изпълнят тези, за да вземат тези 26 милиона тези изроди, ако изпълнят нарежданията, които имат от по-високо ниво, той министъра на практика и на него му нареждат какво трябва да направи, за да могат да се откраднат парите. Ако го изпълнят това, тези породи изчезват. Това са породи, които са гледани хиляди години тук. Така че не трябва в никакъв случай не трябва да ги допускаме вътре. Това е частна собственост. Те нямат законово право да влезат вътре. Каквито и заповеди да изкарват, нямат законово право. Без прокурорско решение не могат влезат. Те си са техните прокурори. Значи най-важното е да сме тук. Да запазим дух. Цяла България сега нас гледа. Ако ние не се пречупим, значи цялата престъпна власт, онази, която 35 години ни краде, мачка, гони от България, ще падне. Много е важно да запазим дух. Останем ли тук, няма никой да посмее да ни пипне с пръст. Вижте колко дни чакат. Знаете ли защо чакат? Защото се оплашиха. Не само от нас, а от настроенията на целия български народ. Всеки един нормален човек, като погледне в социалните мрежи и види нашите сънародници как негодуват,
как кипи. Мислите ли, че тази власт не се страхува? Ако ще и 100 000 полицаи да пазат и жандармеристи. Затова ви казвам, цяла България нас ги гледа. Ние не трябва да предаваме нито Бай Георги, нито останалите сънародници, които нямат възможността да бъдат тук. Това е преломна точка. 35 години сме мачкани като роби. И днес сме се събудили, дигнали сме глави, ето тук сме дошли, изправили сме се и виждате, не смеят да дойдат. Ако тръгнат нещо да правят, те ще носят отговорност, не ние. Вие сте трудолюбиви, честни хора. Вие сте истината. Те са престъпниците, те са убийците. Кървени пари носят, кървени пари! Идвайте, българи! Оставайте, искам да помоля всички, които сме тук, да останем. Значи има много познати от Ракито, от Дорково, Костандово да пристигат. Сутринта ще бъде атаката. Сутринта по светло, те в тъмното не смеят, знаят, че сме тук, може да се обърка, някой да ударат. Значи ние сме в пълното право на закона си, уведомени президента, уведомени с всички институции, те нямат право да влизат в чужда собственост. Ние не се борим за политически права, а се борим да защитим всичките животни. Влезат ли тук, отиде всичко. Отиде целият регион. Тук сме! Българи, всички трябва да сме много смели, много силни. Ние сме в правото си. Нито жандармерия, нито полиция, нито мафия ще ни спре да опазим поминъка и тия красиви каракачански овце. Това е поминъка на един цял регион. Това е вашата храна, това е нашата храна. Овцете не са само на Бай Георги, овцете са на цяла България. Да, да живее България! И пак ще го кажа, днес го казах. Страха значи нощо. Крачката назад означава национално предателство. Борбата е свобода. Борбата е достоен живот. Вие българи сте? Да! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Един за всички вълним! Нова задна! Отзаре България! Мафията на колене! Мафията на колене! До кога ще позволяваме този геноцид срещу нас, хората, обществото? До кога? До кога, питам? Дайте да ги почваме! На оръжие! На оръжие! Нека да дойде! Да ги върнем държавата! Оръжие! Никой няма да пуше! Аз съм очарован от Анезица! Моите хора са тук и са много верни! Викайте и другите! Знаете, че съм за вас! Браво! Братя българи! Братя българи! Братя българи! Дошъл съм тук от Бургас, за да ви помогна. Не съм дошъл тук за разходка. Искам да ви кажа нещо. Тези животни тук са елитни животни и съгласно европейските закони трябва да плащат
на тези хора за тези животни. Те се наричат автохонни животни. Това са черноглавата овца, която е каракачанка. Така че държавата е длъжна да плаща на тези хора тук, които работят, за това, че отглеждат елитни животни. Преди 30 години унищожиха специалните животни, които бяха така наречените биволи. Имаше цяла българска даначица им казваха. Унищожиха ги, те бяха елитни животни. След това унищожиха селското стопанство. Сега унищожават последните автохонни животни. Ако вие позволите да се унищожат последните автохонни животни, разберете го това. Това са специализирани животни, които са специализирани да живеят при трудни условия, при наши условия. То означава, че ние вече няма да имаме стада. Ще ви кажа нещо. В България преди години имаше над 11 000 животни. И ще ви кажа, в Варна идваше специален самолет и изнасяха по цял самолет за арабския свят. Това бяха всеки ден и ние наричахме този самолет овчаря. Идваха шкоди пълни от цяла България с животни за арабския свят. Сега не можем да изнесем и 100 животни. Разберете, България затъва без селското стопанство. Ние затънахме за това в тази кал. Те навкараха в тази кал. Не искам да ви казвам за мен какво става. Аз съм без дом от 1 година. Изхвърлен съм като последният просак. Това не ме стряска. Но въпреки това аз ще се боря за правото на тези трудови хора да поддържат тези животни и няма да позволим тези животни да бъдат унищожени. Аз ще бъда тук денонощно, ако е необходимо. Благодаря ви за вниманието. Няма сила, която да спре българите да се върнат държавата от престъпниците и убийците. Браво! Ако има някой иска да каже нещо. Всичко е ясно, но все пак. Който има възможност, трябват хора, не важно. Пловдив, Пазарджик, големи градове, София, на 2 часа път сте от тук. Вижте тия хубави, красиви българи, жени, деца, мъже, готови да дадат живота си, за да запазят поминъка си, за да запазят България, за да премахнат мафията, за да бъдат свободни. Елате да ги подкрепите, българи. Аз и Росен сме с тях и никой няма да ни спре. Ще ги поведем към победа! Браво!